Гости да ви представя Петър Балтес и Волф Хофман от група Аксепт. Добре дошли! Преди да поговорим, предлагам да забиете една легендарна ваша песен и понеже знам, че вокала ви още не е дошъл в България, ще дойде направо за концерта. Съм се подготвил с един мой приятел певец. Представям ви Звездия Керемичиев. И така, Metal Heart, Accept, Кукубент и Звезди, специално за вас! Threaten with a truth.
Спасибо.